И здравейте, потребители на Майнкрафт! Днес цъкаме в Магмакрафт с прилипа 9.9. Кажи хай на YouTube. YouTube. Ето колко съм се развил от вчера. Тая стаичка, той е честрум. И тая стаичка. Тая беше първоначално, където си отиваш. Да. Арко им да копаем малко. Добре, ще се върна след 2 минути. Ето, върнахме се, както виждате. И нямам факли. Ти имаш ли? А? Колко? 33. Дай ми 15. Ето. 17, ама нищо. Както виждате, копаем усилено за айтеми. Да, усилено копаем за хубави айтеми. А всеки ден ще правим клипчета на Magmacraft. Нищо не се знае. Защото ако ми стане по-силен компютъра, ще почна стрима в Twitch. Да. На живо. Надявам се да... Чакаш да си обере факлите. Окей. Ние се надяваме на ДМ да намерим, защото той ни е най-малко. Да, ние имаме най-малко дъма. Ама, нали все пак сме нови Айде, в сервера. от един ден. Така и ви показах за колко сме се развили. Даже после ще ви покажа още. После ще ви покажа какви сме малко... Как да ви го кажа? Да не кажа нецензурна дума. Малко гадни в айтемите в Ender Chest. Ако искаш, отиди и обери факлите да ни стигнат после. О, Кол! Направа. Аз по-ще да направя. Верно. Оп, извинявай. Нищо. Чай, сега ще я спра. Кол, лад. Отивам да направя факел. Красиво, но... Извинете. Извинете. Отиваш ли? Аз съм вече в къща. Окей, рато. Партията, мартитата. Също този сервер е много хубав, защото всяка вечер в 9 има евенти и има и С дарителни хубави честове. айтеми. Да. И има дарителни честове и това е красиво, защото някои хора, които Са нови и нали не, така. които просто са дарителни, които даряват на тези хора, които нямат айтеми, така наречено, сърцелюбивни хора. Нали така? Да. Дават айтеми, както аз вчера или... Да, вчера, нали тъй, и... Изчакайте, след малко се връщаме. И ето тук сме вече, хора. Стана лек проблем. Падна ми интернета и трябваше да го правя. На Преслав на прилипа 9.9 му се пъгна микрофона. Я ми дай факли. Ето. Ела де? Защо ти се бъгна микрофона? Ти оправи ли го? Да, да знам, нека. Извинете. Тук малко е така. Ако искате да играете с нас, пишете ми на Skype, аз то ще го има в описанието. Да й показвам ли дарителните честове? Аз след малко ще го покажа на спавна.
И също всяка вечер там дават добри айтеми. Да, на евентите, нали аз това го казах, то няма Е, смисъл. и в дарителните честове дават добри. Ами, в дарителен, значи фулката е как Protection 4 май беше фулката. Да. А фул меча ти правят Access, Swords и Access, не го знам. И ти не знаеш на мечи брадвата фулката, нали? Да. Май се паче. Нищо. А, ако Аз някой ми иска айтеми, да знае, аз не съм от тези дарителните хора, защото не съм още богат. Но като стана богат, ще дарявам на всекой. не сме се още доразвили. Аз ти имам приспална. Добре, аре, и аз идвам на спална да покажа на хората дарителни честове. Всеки ден на вълна, всеки такива добри неща за тези хора, За които са много. оцеляване. Ето ги. Този дарителен чест и... ето ме, пред теб съм. Да, видях. И може да вотвате, да ви дават ключове Да, за ето неща. ключерта. Вот и ето ги сайтовете. Дават ви награди 100 лева, 5 диаманти, един магма чест ключ. Ключ за магма чест. Чакайте за една секунда. Сега ще ви го покажа. Ето го е тук. И може да спечелим. Protection тройка, четворка, двойка, Sharpness 3, Golden Apple, Sharpness 4, диамантен блок, 300 лева, Идва на Gold един блок, чест, че има да, дарение. чакай, Iron блок, Jackpot, Kirk Infinity 3, Sux, Porka, Shop, нещо такова, Horse GG, Platinum съставки, Брадва Infinity 4, нищо, Магма ключ, глава на Revenger Force на Онера, Kit Hero, Kit Legend, Kit Champion, Kit Elite и Kit King и Kit Materials. Дарение, дай да видят хората. Например, слагам кол за Миги. И ето, този прилипът 99 ги взе моят приятел, остави ги. И, значи, през вечерта хората тук се пълни и ето тук къде ви бие с Optifine, ето тук. И този чест се пълни и ето този. И тук има едни дъбки, които има животни в Ето тях. има да джъмп, ядат. да, има джъмп, аз сега ще се опитам да го мина. Направиха джъмп, ревенч. Главния го няма. Допреди малко беше главният тук, онерът. И онерът е Мега БГ и той. Мега БГ е известният ютубър. Той, ти нали го знаеш, Мега БГ? Да, аз съм гледал клипове много, да. Тук ревю, за да има толкова много хора, ревю е направил Shadow Hex. Може да го знаете кой е. Е тук, къде са ми броните. Ако искате и на вас да ви е така, гледайте клиповете на Томов 1, там ви показва какви модове си слага. Той там направо ви е дал Optifine, абсолютно всичко. Ако взимате Optifine с C, като го натиснете и гледате, аз просто като например пия полшънка, например си полшънка и те полшънките сами ето тук, аз така съм си ги направил, защото ми е по-интересно и с модове е по-лесно, защото като например биете се на PvP и ви се чупи сетът, просто вие виждате кога ти се чупи каската или тем подобни